Винаги, когато се събират на тези съвети, те завършват естествено с хапване. Не казвам голяй, но някакви пържолки, телешки. Знаете, че нашия премиер обича телешко. Меркел винаги му дава своята пържола. Та не нарушава ли протокола? Ами тя има право да прецени какво да прави със своята пържола, но те са до там близки. Толкова му има симпатия и доверие има между тях, че това е нещо, което се знае само в кръга. Вече не очудва никого. И това е така от самото начало, 2009 година. Бойко Борисов също така е човека, на когото тя и Никола Саркози поверяват отговорната задача да направи номинацията на същия вече споменат председател Херман Ван Ромпой, тогава премиер на Белгия. Само от една година, в никакъв случай не е лидера сред претендиращите за поста, но той става председател на Европейския съвет, благодарение на Бойко Борисов, който прави в залата той номинацията му по лична молба на Ангела Меркел и на Никола Саркози.